Добър вечер! През следващото денонощие облачността ще е по-често значителна. Превалявания от дъжд ще има утре до обяд, главно в Западна и Централна България. Следобедните часове ще има разкъсване и намаление на облачността в много райони и до предимно слънчево. Ще духа слаб до умерен вятър. Максималните температури ще са между 9 и 14 градуса. Над планините ще бъде облачно и до към обяд, там ще превалява дъжд на над 2000 метра сняг. След обяд валежите ще спрат, облачността временно ще намалее. Ще духа умерен по върховете, временно и силен западен вятър. През нощта значителни валежи от дъжд ще има по Адриатическото крайбрежие на Балканите, а утре през деня слаб дъжд ще превали на отделни места, главно в централните райони на полуострова. По високите части преваляванията ще са от сняг. И над останалата част от континента ще има превалявания, дъжд ще вали над централните и южните райони, а на изток и в северните части валежите ще са от сняг. На места на Пиренейския полуостров и във Франция валежите ще са значителни. Там ще бъде и ветровито, значителни валежи, предимно от дъжд, а по високите части от сняг ще има и в Северна Италия, Австрия и Южна Германия. У нас понеделник облачността отново ще се увеличи. Във вторник от запад ще започнат превалявания предимно от дъжд в планините и в западната част на предбалкана от сняг. В сряда с усилване на вятъра ще нахува студен въздух. Ще има превалявания от дъжд, които с понижението на температурите в много райони на Северна България ще преминат в сняг. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!